телевизия Европа Свободна зона, днес е петък, при мен има една световна сензация и това е решението на Теодор Михайлов да излезе от кутийката на социалната си изолация, от квадратчето на скайпа, през което бяхме свикнали да го гледаме, и да дойде в студиото, и то в деня, когато България е в най-високия си пик от началото на световната пандемия, с 132 заразени от коронавирус и сред които 6 починали. Затова ще помоля Теодор Михайлов да си вдигне ципа на якето догоре, защото това ще играе ефекта на маска. Благодаря. Иначе това е проява на изключителна смелост и професионална отговорност. Сиво Беров, не така. А, да, разбрах. Микрофон. То няма угодия, за да се чува какво говори, няма трябва помощ, да му е отворен ципа. Еми, това е. Не е важно какво говори човек, а какво мълчи. А отгоре на всичко Иво Беров е прав. Иво Беров говори френски. И преди да влезем в ефир... И английски, и български. С тези негови признания той доста усложни възможния анализ, но подхванахме темата, понеже той общо иска да си говорим за революции и демокрации. И през това, че той говори френски, се сетих за Алжирската революция през 1962 година, година в която Иво Беров е бил изпратен като доброволец на страната на фронта за национално освобождение на Алжир от българска страна и е натрупал страшно много опит в превода. Откъдето той разгърна чрез признание за своите симпатии към Бутефлика, както било правилно наименованието на този алжирски правителствен деец, разгърна хипотезата, че може би симпатиите му са прераснали в по-близки отношения с алжирската революция. Аз не знам алжирски. Спомням си случая с Тухачевски, който бил обвинен в шпионство в полза на Америка и той съвсем откровенно казал, ама другари, аз не знам американски. Това е нищо. Ти не знаеш. Всеволод Мейерхолд, един съветски режисьор, обвинен, че е шпионин на Япония. 38-ма година. Да. Нужно ли е да си шпионин на Япония, да знаеш японски, за да си шпионин на Япония? В полза на Япония или срещу Япония? В полза на Япония, разбира се. Разбира се, че е нужно, защото иначе няма как да се... да им даваш сведения. Впрочем, тези работи аз не съм много голям капацитет. А защо избра да говориш за революции? Защото поради две причини. Едната е за да отклоним вниманието от основната тема, която, както всички се сещате, е записа и снимките, и да подминем така леко покрай тая тема, да се направим, че я няма. Да, сигурно Парзаляне е тренирал ли си, Иво? Не. Значи, до сега никога не съм успял да заобиколя някоя тема. Напротив, много удачно в момента направи троен аксел, а по-преди направи двоен тулуп и така заобиколи темата за записите. Ето откъде произлиза тулупите. Той ще каже, защото той се обяви за диванен тулуп, така и се обяви той да каже. Това е фигура в фигурното парзалене. Двоен тулуп в момента имаме троен тулуп, Ирина Родионова прави двоен тулуп. Така ли се казваш, Ирина Родионова? Може да кажем, че в студиото имаме троен тулуп. А в студиото имаме... Три тулупа. Да, троен тулуп имаме. Аз гледам отстрани.
тройната тулуп ще има. Вижте, дайте да тръгнем направо към темата и да не се правим добре, на тулупи. Сега. И ти като правеше двойния тулуп, не успя да го направиш като хората, цопна по задни части на леда и сега искаш за записите цоп, да говориш. Да, цоп направо в темата, защото иначе ще изглеждаме като тройни тулупи, които се мъчим не, да добре, направим, които се мъчим да направим някакви фигури. Добре, говори, вие колеги, подгответе емисията с новини за всеки случай. Не го знам какво ще говори. Аз да започна и те откъде мога да знам какво ще говори? Така, да мене започна, ме няма. Да започна с... Мене няма. С лошите или с добрите новини, добрите явления с, поред мен. Няма го, уважаемия господин Коритаров, въобще няма. Той въобще не говори, няма нищо общо с никакви снимки и с никакви анализи за това какво се случва в България, дали има борба срещу институциите или борба между институциите. Важното в случая, според мен, това, което малко хора успяват да оценят, да провидят или да се сетят, че трябва да бъде начин за оценка на случващото се, е дали институциите функционират при този тест. Защото горе-долу всяка задача, всяка грижа, всеки проблем е нещо като, както сега е модерно да се казва, стрес-тест. Та сега, правителството, управляващата партия, опозиционните партии, президентството и най-вече прокуратурата са подложени на стрес-тест и въпросът е да се види как те реагират и дали... То всъщност това си е един много особен стрес-тис за институциите. Майтап. Другата дума на майтап. Добре. Нали се сещате коя е? Не. Мене добре. Ме няма. Аз не казвам. Ако е нецензурно, аз се сещам, да. Моля? Ако е нецензурно, аз се сещам. Нецензурно, но него го няма и той от време на време не забравя да го потвърди. И сега, коя е според мен на добрата новина? Добрата новина е, че тази институция, от която доста зависи и което в случая се появява възло формално, реши да се заеме с проблема, защото можеше да откаже да разследва истинността най-вече, истинността на този запис. Не говоря за истинността на снимките, защото те много лесно могат да бъдат подправени. Това е хубавото, което се случва в България. Кое според мен е лошото в България? Лошото е, че не съм съвсем уверен, че тази институция, която трябва да разследва истинността на записа, ще си свърши работата добросъвестно и до край. Тоест, ти искаш да кажеш, мене ме няма, но просто гласът ми не ми дава мира, ти искаш да кажеш, че тази институция това като записа, не, да. Недобросъвестно ще реши, че това са автентични записи и снимки, вместо добросъвестно да ги опровергае като фалшификати. Тази институция, чието... Няма го, защото ще произнеса името на уважаемия главен прокурор Иван Гешев. Той оглавява тази институция, но има някакви признаци на тревожност и на съмнение, че тази институция ще си свърши работа до края. Тази тревожност и, това съмнение се основават на... Първото, на няколко обстоятелства, всъщност може би на едно, две или най-максимум три обстоятелства. Първото е, че уважаемия господин главен прокурор на България Иван Гешев заема политически позиции, което при неговия пост е според мен, пък и според всички правила на обществения живот, е недопустимо. Той, разбира се, изрично всеки път подчертава, че заеме тези позиции като гражданин, само че това раздвоение на личността. Тук е прокурор, тук е гражданина, също е смущаващо. Меко казано, защото той като гражданин е стигнал до тая длъжност. И като гражданин изпълнява задълженията си съобразно правилата, обществените и законовите на длъжността си. Това му е гражданската позиция. А не тук, аз съм прокурор, но сега отивам и съм гражданин и казва, че тук някой се опитва да стабилизират правителството, да не говоря, че преди това говореше за криминалната приватизация, която въобще по никакъв начин не му е работа да определя дали е криминална или не, дали е криминална или не, ще реши съда.
Защото дали някой е престъпник или не, ще реши също съда. И той правилно казва, обвиняваме еди кой си, еди кой си. Сега, защо според мен има опасност или има вероятност, хайде да не го казваме опасност, тази институция или другите институции формално да започнат да вършат работата си, но да не я свършат по същество. Защото тук вече искам да по някакъв начин да направя една алегория. Алегорията е с Варненското езеро, което беше... Плуват рибки. Плуват не рибки, а това, което излиза от човешкото тяло след окончателното възприемане на рибките като белтъчини и въглехидрати. Това плува в Варненското езеро. Защо се е стигало до там? Защото се оказва, че водопровода не е 2 или 3 метра под земята, под водата, извинявам се, то се тая под дъното на езерото, а е отгоре. Обаче има една комисия. Тази комисия е от 20 души, или 21 бяха, които са се подписали, това е приемателна комисия, че водопровода се намира под земята 2-3 метра под дъното. Чакай, а той всъщност е над водата. Точно така и затова се е спукал. Което значи, че всичките тези 21 човека не са си свършили работа. Прехвърли го сега като алегория към като тази институция. Ще го прехвърля. И казвам следното. В България няма достатъчна наситеност от честни и почтенни хора. Защото ако поне един от тези 20 или 21 души беше се подписал, да кажем, с особено мнение или беше казал, най-човешки, аз нямам време да се занимавам, да проверявам дали е на дъното или да не, затова не мога да приема да се подпиша, то тогава това щеше да се раздуе, пресата щеше да го подхване, щеха да се вземат мерки, както се подхвана сега онази укрепителна стена, и тогава цялата това езеро нямаше, щеше да има рибки, а не тяхното окончателно състояние след преминаването им през човешкото храносмилане. Сега, заместете Варненското езеро с България. С България. Да, в като България. Значи в България това, което влиза като рибка и излиза като окончателно преработено, къде отива в България, ако използвам примера за рибка? Нали те нямаше? Добре. Нямаме. И заднъж се появи и с хумористичната или така... сатирично. Нямаме къде. Мене, иначе аз съм Теодор. А ти си като гражданин. Като гражданин. Като гражданин. Като каквото няма и като каквото има. Като водеща няма, но като гражданин. Като гражданин. Добре. Теодор, какво е според тебе тази алегория? Какъв е основният извод? И после аз ще кажа какъв е според мен. Ти какво ще кажеш след да новините, защото ти го докара до тук. Основният извод от вашата... Вашата реч. Алегория. Алегория. Е това, че корупцията ражда чудовища. Няма какво да, няма какво да крием. Как да не е това, бе? Това е страхотно. Как да? Какво ражда корупцията? Какво ако не е чудовище? Може да се каже и обратното. Чудовищата раждат корупция. Казвам, че трябва да има едно определено количество рибки, честни и почтенни хора, за да бъде преодоляна корупция. Ако критична сега, маса. Критична маса. Точно така. Да, казва се и критична маса, аз го казвам наситено. Сега да си представим, че главният прокурор яде рибки и те са отровни. Защото той не може, той не е специалист, той не може лично да проверява истинността на този запис. Той го поръчва на специалисти, трима, четирима, петима, които да проверят дали записът е истински или не истински. И тогава обаче, ако се получи като при Варненското езеро, какво правим? Какво? Тук ти трябва да дадеш повече подробности. Освен това... Какво означава да се получи като при Варненското езеро? Да постигнем желания резултат. Да постигнем желания, не желания от обществото резултат. Чакай. Бъркаш дълбоко тук в ролята ми на гражданин. Добре. Той имаше комисия във Варна. Имаше комисия във Варна, стигаха до извод, че това е планктон.
Ето в случая, ти откъде знаеш какво иска обществото? Ами ако... Да, тук си прав, съгласен съм. Тази институция... Не е толкова да го няма, както то като гражданин ме има, като водещ ме няма. Представи си тази институция, ние знам името, да не го споменаваме изрично, излишно, нали, не се споменават излишно такива неща. Представи си, че се забъркат в държавен преврат. Ами представи си, направят най-немислимото и недопустимото. Фалшифицират изводите и изкарат, че записите и снимките са автентични. Е, какво ще правим тогава? Това е преврат. Това значи, можем ли да имаме доверие в институциите? Защото аз казах... Имаш доверие? Аз казах две причини. Кънчо Стойчев излиза и ти казва... Коско Джамит и социолог на социолозите, че което това е фалшификат. Къде ще се вре главния прокурор? Което значи, че голф бизнеса няма да бъде проверяван от прокурор. Еми, ето това ще чуеш и в новините.